автора на първото попадение за Лудогорец. Сон всъщност е играч на мача в Бетлига при победата на Орлите с 2-0 в гостуването на Берое. Ще проведем това интервю на испански с превода. Ще помага и колегата Бой Мутавчиев. Сон, felicitaciones por el partido, felicitaciones Боя. Por el gol. Както и за гола. Как видя двобоя? Muchas gracias. Pues, Първо благодаря. Un partido muy, muy difícil, ¿no? Това беше труден матч. Не беше ли? Que era un campo complicado y bueno. Трудно е да се гостува тук. Contento por el gol, contento por ayudar. Щастлив съм от двобоя, от гола и от начин, който се представихме. Una vez más en esta temporada. Още един път се разписваш през този сезон. Каква беше емоцията? Que muy bonita, ¿no? Истината е, че е страхотно. Los últimos partidos anteriores ocasiones no he podido meter gol. Имах шанси в предходния двобой. Bueno, esta vez se ha dado y muy contento. Така че съм щастлив, че не успях да вкарам. Ahora Ludogorets tendrá un partido contra CSKA. Сега е двобой с CSKA 1948. Какво трябва да направите целият отбор, за да може да спечелите и да отидете в следващата фаза от турнира? La verdad que, que bueno, el equipo tiene que hacer lo que está haciendo, Истината ¿no? Está, е, че трябва да правим това, което правим и до сега. Seguir como está jugando. Да продължим по начин, в който представяме и играем. Ще бъде елиминация, така че трябва да бъдем на върха в класирането и да вървим напред за купата. Ще спечелим. Gracias y mucha suerte. Muchas gracias.